Алекс? Ало, ало. Ало, ало. Ало, ало. Ало. Ау. Ало. Ало, ало. Ало, ало. Ало. Ало, ало. Къде отиде телефона, бе, мамо? Къде във врата си го мушна? Във врата си го мушна, бе, мамо. Ало. Измоли ли се? Ало. Опа! Опа! Ало! Така ли говорим по телефона? Ало, ало! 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 Ало, ало! Браво! Ало, ало! Първо да викаше на ало. Лелето, да хасича! Спри вече! Ало, ало! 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 Свет ми се зави, Александра, от тебе. Свет ми се зави от тебе. Ало! Ало, ало! Айде, не се ли не говори вече? Бу, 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 бу. А как прави Алекс? Бръм, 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 бръм. Ало, ало. Ало. Маме, не ме спеси, не ме се зависи свят. Дай на мама телефона сега. Дай. А, не може.